Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа нещо, което замества едни такива клещи, гардена, хубави клещи. Обичам само марковите неща. Ето така се отварят повече, да знаете. Това са всъщност ножици. Така се отварят по-малко. А така се затварят. И така. Виждали сте различни такива устройства, но не е такова голямо. Това е много голямо устройство. Мисля, че в Lidl продават една малка джуджавчица, която е една трета може би от това, на 29 лева, с една мижава батерийка, която твърди, че може да режете тревичка с нея и да имате хръсторез. Само, че това е преклено декоративно нещо. По-добре онези 29 лева да отидете да ги заложите на еврофутбола или на някоя друга глупост, отколкото да ги давате за нещо некачествено. Това нещо го взех от Amazon Германия. 90 или 110 евро, нещо подобно, сега струва двойно повече, имаш някаква промоция. Фирмата Greenworks, не бях я чувал, но има доста неща, чакам още около 10 на кашона с тяхни щуроти и да ги видя как са, що са, които ми харесват в кош. Много, много, много мощен тример за постригване на мустаци. Мустаците ми и брадата напоследък са станали доста големи и затова ми трябва нещо по-солидно. Има всякакви такива устройства на различни други фирми, големи, малки, макити, бошови и така нататък, но не и с 24 волтова батерия. Това нещо е огромно, това нещо е мощно, това нещо може да реже огромни, колосални храсти, каквито решите, че може да намерите. 4K резолюция. Пуснал съм ви 60 кадра в секунда да снима това устройство. Така, сваля се, тук си има смазка, смазвай си от време на време и сега нека да сложа хръстореза, да видя този хръсторез, така червеничко. Тук трябва да се задържи това бутонче с цел безопасност. Това е брутално, няма търпение да отида да така, някой вечер да накълцам храстите на комплекса, в който живеете. Така, това се е направо истински голям хръсторез. Не е някаква декоративна машинка. С това нещо може да се постигнат чудеса. Внимавайте, ножовете са изключително остри. Именно затова с този бутон няма да стане. Трябва с два пръста да натиснете с цел безопасност. Отново тук ще ви покажа този фотоапарат за толкова хиляди левове, какви видеа може да правя. Чудо. Просто страхоти. Така, мисля, че с две батерии е дошъл. Така, батериите могат да се зареждат. Има и специално зарядно по този начин, в самото устройство или в докинг станция. Просто не мога да се наиграя и нямам търпение някъде да го приложа солидно, мощно устройство.